но затова ми е сега особено приятно да съм човека, който ще награди победителите и участниците. Благодаря ви на всички и много успехи! Уважаеми зрители, още веднъж искам да кажа, че Община Сливен е осигурила за награди на отборите, класирали се на първо, второ и трето място спортни купчиндово. Моля, капитаните на отбори да заемат местата на почетната стълбичка. На второ място се класира отбора на Основно училище или съвета Багряна Сливен. И на първо място най-добре представил си отбора на Основно училище доктор Иван Селемински Сливен. Вашите аплодисменти за тези деца, които се състезаваха с удоволствие на този светъл празник. Сигурно, Максим, много гориш. Не знам. Обаче не може да кажеш, да, не убива много. Не, много убива. И ти питай доста, те може би да минаваш някъде от тук. Нещо такова си, защото аз накрая намира с него, направих на крашка спрях и пак продължи да бъде. Ти как ще ги държат и ще... Дайте на профилирана гимназия с профилирана гимназия хотелиерство и туризъм академик Неделчев. Моля капитана на отбор. Вашите аплодисменти. На второ място се класира отбора на профилирана гимназия с преподаване на западни езици Захари Стоянов. И на първо място най-добре представил се отбор профилирана природо-математическа гимназия победителите в тази щафета. При секретаря в това напрежение се е получила една техническа грешка. На първо място се класира отбора на средно училище Пейо Яворов Сливен, а отбора на профилирана гимназия хотелиерство и туризъм академик Неделчев се класира на четвърто място. Много се извиняваме за тази техническа среща. Още веднъж организаторите се извиняват за тази техническа грешка, която ще бъде поправена. Ето място с преподаване на западни езици Захари Стоянов.
На второ място се класира профилирана хуманитарна гимназия Дамян Дамян. И на трето място профилирана природо-математическа гимназия. Победителите в тази щафета ще бъдат наградени от кмета на града, господин Стефан Радев. Уважаеми зрители, още веднъж вашите аплодисменти за тези деца, които се състезаваха в този светъл ден. Още веднъж за ваше сведение, наградите, спортните купи са осигурени от община Сливен, а футболните топки са осигурени от Общинска банка, градени с спортни топки Сливен. Моля капитаните на отбори да се яват на почета. Ще Хаджи Мина Пашов. И на шесто място професионална гимназия по текстил и облекло Добри Желязко. Моля капитаните на отбори да се яват за получаване на материалните награди, футболни топки, които са осигурени от Основно училище Хаджи Димитър Селиминов. Пето място Средно училище Пео Яворов Сливен. И на шесто място Основно училище Димитър Петров. Моля капитаните на отбора. Уважаеми ученици, уважаеми учители, уважаеми съграждани, завърши 53-та традиционна лекоатлетическа щафета, която се провежда в чест на 3 март. Да пожелаем всички на участниците много успехи през настоящето.